И поради технически причини прекъснахме малко, защото комшиите от среща не се обадиха. И да започнем с втората добавка, която се нарича трифелохтектоза. Изглежда така и се добавя последния начин. И така, видяхме как се добавя трихилотектозата, но сега нека продължим нататък с другите неща. За сега изглежда доста обещаващо. Да видим сега какво ще прибавим към тази гозба. Мисля, че все пак, Тошко, някоя друга подправка няма да е излишна. Да. Също така не каза каква е термичната обработка. Термичната обработка е на температура. Добавя се. Ето това исках да кажеш, защото в крайна сметка никой от нашите зрители, съжалявам ли, че се отплесвам от темата, но никой от нашите зрители, каква е тая дума, бе? Никой от нашите зрители нека не знае всъщност дали има термична обработка и дали тя е на температура, така че много хубаво, че го каза. И така, нека продължим с другите съставки. Следващата съставка, тя се приготвя специално, прави се на огледало и се казва доматена огледалченица. Доста добро. Изглежда така. Значи доматито купено, нали? Изпресовано в бутилка. Аз често изпресовам домати в бутилка. Когато правим огледало на домати, правим така, за да изглежда много добре. Отдъхни се, колега. Не искам. Колега, ще стане мазало. Не, моля ви. Мисля, че не беше крайно удачно. В смисъл, радвам се, че имате чувство за хумор и всичко, но... Мисля, че тази съставка е доста подходяща за някои други неща. Що е? Как що? Мисля, че... нека да усетя вкуса. Да, мисля, че тази съставка е доста подходяща както за тази гозба днес, така и за много други. Но нека продължим с другите съставки, да не се отплесваме. И така, Стан, Да, стигнахме до следващата съставка, която се нарича цацики. да видим. Коя е тя? Звучи тя доста обещаващо. Изглежда по този начин. Нека да я добавим в така вече хомогенната смес, която сме приготвили вече. И нека не забравяме, това не е игра. Това е истинска ядене, което бъркам родовете от време на време. Това е заради притеснение, както казах вече. Това ми е второ предаване. И така, нека продължим. Добавихме царцики. Доста интересно. Сега да видим какво са следващите съставки. Така, Тошко. Кажи за следващите съставки. Нека не приключваме до тук. Съмнявам се това да е цялата... Гозба. Ай. Така, да видим. следващата гозба се казва... Чакай, извинявай, че те поправям, но това не е следващата гозба. Добре, следващата добавка към гозбата се казва пържена малтеница. Която се изглежда така. Нали, напръскваме се добре с нея. Тази пръскана малтеница. Мисля, че аз имам от моите продукти малко мартеница, мога да ти помогна. Не, мисля, че и моята мартеница е свършила. Не, мисля, че е добре. Между другото, мисля, че е развалена. Не, добре. И така, нека продължим нататък. Следващата добавка се казва пържена таковата. Пържена таковата. И ще изглежда по този начин. Това е добавката. Тя хубаво се замесва с лайна. И се сипва нали, вътре и се обърква хубаво. Докато добие статено розов цвят. Съжалявам, че доближавам тавата и я местя от печката, но просто това трябва да се види. Трябва да се види. Няма как да се готви, както казваше баба едно време, няма как да готвиш без да знаеш какво всъщност правиш. Да. Съжалявам, че се намесвам така в Тошко разказа, но нека да не бъда груб. Тошко, продължи. Следващата добавка се казва Underground Takeoff. И тя представлява вземане на продукти от земята и слагане в фурната. Така, върни обратно. Така, прочетем Тошко. Следващата добавка всъщност се казва йогурт. И тя е произведена не къде да е, ами там. И представлява така. Вземаме йогурт и се добавя по следния начин. Тошко! Мисля, че това е една от най-гениалните рецепти, които някога си измислял. Познавам те около 15 години, може би 14, но все пак готвили сме заедно около милион пъти. Но това нещо е в газа. Доста сполучливо. Съжалявам за избухването за втори път. Знаем всички, че съм нов. Това ми е второ предаване, но все пак
това нещо е out of bounds, както му казват в Англия. Просто няма как да се сравни с друго нещо. Нека бъдем откровенни. Готви се веднъж в живота, умира се 2 пъти. Така, нека продължим по темата. Да, Какво ще добавиш след това, Тошко? мисля, че е време за десерта. Да, нека добавим десерта. Повярвайте ми, видях го точно за 2 секунди и ми взе здравенцето. Нека видим десерта. Така, нека първо малко да сме приготвени за него. Тук мисля, че има някакви продукти, Тошко, мисля да ги събера. Така. Така. Готови ли сме? Да, абсолютно чисто е. Така, сега трябва да насочите зрителите към тука. Трябва да насочиш зрителите към следващото нещо, което, нали? Сашко, оператора, завърти камерата, бе. Така. Така, завърти ме. Камерата внимателно. Така, следващото десертче, което така ще приготвим, ще бъде кебабче на скара. То ще изглежда по следния начин. Моля да последиме. Да те- Добре. Само Идвам. има да изследваш камерата. Така, Държиме на специално място. това е хладилната камера, уважаеми зрители. Казва се хладилна камера. Но нека видим какво ни е приготвил Тошко сега. Да видим. Това е така нареченото кебабче, което държиме тук на хладно, защото много от нашите колеги, които работят тук в съседното помещение, готвачи, искат да го изядат. Защото им мирише доста хубаво. Да. Нека да преминем към приготвянето му. Отиваме на масата, където Тошко ще ни покаже как се готви това универсално красиво кебабче. Така. Хващаме ножа и го разрязваме домата. След като разрежем домата, прибавяме малко сол. Да, това беше солта. И вече мисля, че е готово за ядене. Това е котварска сол. Доста добре изглеждащо. Тошко наистина си уникален. Не мисля, че някога някой е измислял нещо подобно. И то с никакви продукти. Наистина това е с никакви продукти, уважаеми зрители. Вижте колко красиво се получи с никакви продукти. Както се казва, от човека излезли. Да, наистина. И така, Мисля, че не си поставихме доста добра гозба на нашите зрители. Така че мисля, че това е финала на нашата следобедна сесия. Готварска сесия. и така, уважаеми зрители, ще се видим отново скоро. Повярвайте ми и следващия път бъдете с нас! Защото